Между другото е много красиво тук. Това е язовира и той наистина има много вода. Ние си мислихме, че няма вода, обаче много вода има. Така че дойдохме да проверим на място, защото тук е веца, ето го, който източва водата по принцип. Обаче видяхме, че язовира е пълен с вода, така че изобщо да не се притеснявате за язовир Копринка. Ето, показвам колко много вода има. Дойдохме лично да проверим с Диди, Мирелка и с Викито, за да може да има повече, нали, хора, които да кажат, че наистина има вода, че не лъжем. Така ли е? Да, времето е много хубаво, 25 градуса е в момента. Така че много се радваме и горе има сняг, между другото. Не знам дали се вижда снега, вижда се на Ботев връх. Има сняг, вода има, направо е чудесно. Картинката е чудесна, стената тук, това е стената на язовира, не знам дали някой я знае тази стена, обаче тя е много яка и е най-здравата стена, между другото, в България на язовири. А язовир Копринка, знаете ли, че е втория по големина язовир след Доспат? Да, след язовир Доспат. Тук е много красиво, между другото. Вижда се цялата долина надолу, това е Средна гора. Да, и тук пише риболова е забранен. Ето, не знам защо. Къпане в езерото е забранено, то това не е езеро, то е язовир, ама те са написали табела езеро по принцип, нали? Така че много се радвам, че наистина язовира има вода. Защото под тази вода по принцип, отдолу е този град, който е на Траките, древния град на Траките, Севтополис. Така че ако случайно се изпусне този язовир, ние можем да видим града. Но той няма да се изпусне никога. Така че, знаете ли кой е? Не е град Технополис, а е град Севтополис. Така че може да метнете за записа, за видеото, защото ще го слагаме в TikTok сега. В TikTok ще го слагаме. Знаете ли това видео? Да, и много последователи така, нали, да проследят, нали, да видят за какво става въпрос, защото ние пускаме само хубави неща. Да. Хайде, чао от мене, живи и здрави всички, късмета и силата да е с нас, нали? И е тук от компанията, нали, всичките тук ги гледам, те вървят в момента, яко. Така че, хайде, поздрави и целувки на всички!